Здравейте, започна Big Brother, а с него и коментарите по Big Brother. Вчера в 20 часа Нова телевизия пусна четвърта серия на най-мащабното световно телевизионно шоу Big Brother в последните 10 години, разбира се, с нови съквартиранти, с нови водещи. Първо две думи за водещите. Милен Цветков, един водещ със собствен стил, с изразена визия на екран. Big Brother той се справи добре, като разбира се нов телевизионен проект, но имам няколко забележки към неговото поведение. Отношението му с публиката не беше като публика, телевизионен водещ. По-скоро екипа на Big Brother прие публиката като част от екипа, а не като публика, а тя е публика. Отношението на Милен Цветков на моменти към публиката изпростяваше. Освен че викаше, други забележки, кой знае, към него нямам. Румен Луканов доста слабо представяне в Big Brother. Той трябваше да нахъсва публиката да гласува, нещо, което аз не одобрявам. Всъщност под предлога, айде вие сега ще гоните, вие сега ще решавате. Стария номер за СМС и вече ни е вписнал. Румен Луканов обърка почти всички номера, които четеше, така че работата му като човек, който трябваше да агитира за телефоните, за участниците, кой да спечели мисията, не беше свършена добре. Венета Райкова си личеше, че беше притеснена. Малката сестра на Big Brother обаче и трябват не повече от 2-3 дни според мен, за да влезне в релси. Притеснението си личеше и в четенето от AutoQ, където на моменти и беше сричане. Сега обаче към участниците. Преди да погледнем към участниците, нека да кажа и две думи за продуцентите. Слабо от психология шоу. Това шоу е шоу на психологията, шоу на поведението, шоу на етикетите, шоу на маниерите. Липсваше обяснение всъщност защо се избират такива участници, липсваше всякакъв психологически елемент, който между другото трябва да бъде в основата на Big Brother. Сега към участниците. Аз съм Нели от Пловдив. Не знам колко килограма съм, но това изобщо не ме интересува. Аз съм много освободена, не слагам горнище на плажа. О, голяма флиртаджинка съм. Аз гледам много порно. Имам един човек в живота си, той е на 66 години. Той е куц, ходи с патерица, но се грижи добре за мен. Когато се видим, правим секс, но в принцип не може да се каже, това е секс. Дебелата Нели е може би първата звезда на Big Brother, не заради друга, защото тя припадне на сцената. Нещо, което моментално те изстрелва в вестниците, в телевизионните моменти. Ти направи всъщност зрелището на вечерта. Макар че това е здравословен проблем, продуцентите измъкнаха тези секунди, тази минута, в която Нели беше припаднала на сцената, видяла уж усмивката на Милен Цветков припаднала, но нека да коментираме не толкова припадъка, колкото самата Нели. Дълбоко в себе си вярвам, че този тип момичета имат много повече какво да покажат, освен кухата си опаковка, но тотално ги мързи да развият потенциала си. Същото важи и за тяхното обкръжение. Приятели, семейство, съученици, сексуални ползвачи, които ги изпробват за еднократна употреба и ги изхвърлят. Без моралния свят, в който живеем, обаче се объркаха толкова много понятията, че вече не знаем какво правим. Дебелата Нели има 60 годишен любовник. Във визитката си тя казва, че прави секс с него. Едно момиче, изгубено между килограмите си, 60 годишния си спонсор и мама и тате. В така наречения ден на независимостта, близо 11 момичета и жени са готови да ни покажат колко са зависими всъщност. Млади дебелани, зависими от чуждестранни спонсори, живеещи при мама и тате. Дозина изсипани в прекия смисъл на думата в шоуто кукли, зависими от телевизионният канал Планета, търсейки спонсор на облеклата си. Някаква млада тинейджърка, вманиачена и научена през целия си период на образование, че единствените мъже в света са футболистите. И тя обикаля като пчеличка футболните стадиони да гони топките на вратарите, докато някой ня подгони на леглото. Ако някой ми каже, че това не е представителна извадка на българската нова жена, то той ще сбърка. Точно това е представителната извадка на младата, активна българска жена, на новите момичета. Тези, които общуват с повече мъже, с приятелки, излизат по обществени места, каквито в малките градове са само дискотеките. Шоу от жени, които мислят как да впечатляват мъже. Мъже, които липсват. За сега. Там ще им ги пускат на парче и те наистина ще ги приемат като парче. Какво ще стане, ще видим скоро. Big Brother продължава, коментарите също.